пореден път се организира протест в Петрич за прословутата стратегия за детето. Каква е драмата там? Тук съм да защита децата си. Дали има или няма стратегия, непрекъснато се отрича тази стратегия, но според мен тихомолком се прокарва чрез законите. Това е моето мнение. Какъв е проблема в стратегията? Еми, това, което съм чела, е, че някой има такива вратички, къде може да се заобикаля закона. Това е много ме притеснява. Няма точно конкретизирани терминологията, например. Как да се изразя? Имате притеснение. Да. Какво е, не знаете? Не, че не знам. Просто тия вратички, къде може да се заобикаля закона, и ме притесняват. Във всеки закон има вратички. Аз съм тук да защитя децата си. Вие сте една от майките, които не сте съгласни тук с промените в стратегията. Какво точно не ви харесва тази стратегия? Здравейте! Да, аз съм от организаторите. Всичко не ни харесва. Нищо. То просто не е в полза на българското семейство, не е в полза на българските деца. Не може... Това е неприкосновеност, дадена от Бога, и някой с лека ръка да хвърля прах и пепел върху ценностите и традициите в българското семейство. Не може с лека ръка и без никакви доказателства, без точно фокусирани точки в закона, нали, кои деца са в риск, то излиза, че всяко дете е в риск. Ако детето ти днес, примерно, е болно и не може да посети училище, е в риск първо, защото е болно, второ, защото не е посетило училище. Смятате, че тези закони могат да се злоупотреби? Абсолютно, ние за това се събираме. Има ли ефект от тия протести? Чува ли се вашия глас? Гласът на майките в България? Аз съм сигурна, че тези, които трябва да го чуят, го чуват. Но е по-лесно да се правят на глухи. Както е казано, ако човек не отиде при планината, планината отива при човека и ще се бориме до край. Вие тук в Петрич, ако не се лъжа, това за втори или трети път? Четвърти път. Има ли ефект от тия протести? Ами, на местно ниво, да, все повече и повече хора се заинтересуват, се запознават, нали, става им ясно как стоят нещата. Преди това имаше и такива, които, нали... Злобни коментари. Да, по-скоро, но мисля, че всеки осъзна колко е реалната опасност това детето му да бъде отнето, грижейки се адекватно, с любов, за него, и мисля, че не е нормално в нормално средностатистическо семейство, в което децата се отглеждат добре, с любов, с загриженост, защото има и точки, нали, за финансирането, нормални средства, добро финансово състояние в семейството, съвсем спокойно може от една проста провокация детето да бъде отнето. И точно за това сме тук, да си защитим децата и семействата, да защитим българския род и корен. Кат Георгия, вие вече покрай изборите станахте едно от знаковите лица на Петрич. Вие Пъскво тук подкрепяте протест? Аз съм тук в лично качество, държа да подчертая, нищо общо с политиката, като човек, като гражданин и като юрист, като адвокат. Запознах се така с доста голяма част от промените в закона за закрила на детето и смея да твърдя, че те са писани от някой чиновник, наистина, който не е вникнал достатъчно добре в нещата. И ще дам пример с няколко
абсолютно неприемливи неща. Да се натрапва на хората да ползват социални услуги от частни фирми. Тези частни фирми, които са доставчици на социални услуги, ще предоставят такива, когато социалният работник каже, че това дете трябва да се прави това и това с него и родителят ще бъде длъжен да плаща за социални услуги. Това е наистина недопустимо. Вие виждате комерциални моменти в цялото. Има комерциален момент със сигурност. Отделно има и един абсолютно абсурден момент. Какво е физическо и психическо насилие над дете? Правилника за закона за закрила на детето казва, че това може да бъде и всяко потупване по дупето, всяка направена забележка може да бъде тълкувана от заплаха като някой. Трябва да има разумност в самите социални работници, но опасенията на хората са основателни за административен произвол. Затова трябва много да бъдем внимателни, защото пътят към ада е освен с добри намерения. Добре, финално изречение. Чува ли се гласа на загрижената майка, притеснението на майката сред политиците? Ами, според мен не се чува гласа и ако призовавам политиците наистина да прочитат този закон и да помислят какво ще стане, ако влезне един социален работник в гетата. Ами там трябва 99% от децата да ги изнесат в приемни семейства. В риск. Защото са деца в риск. Извинете, ще го прилагате ли закон или ще го прилагате спрямо дискриминационен принцип на етност, на раса? Нали, нека да бъдем сериозни. Ръцете в нашите деца!